Какво става, хора? Вие сте в крачка напред с в сета. Гледайте, ситуацията е следната. Изпълних всичките приключения, които имах на бъкет листа. До зимата ще минем на други неща. Затова реших да не ангажирам повече, поне на този етап, оператора на Юли, който съм му много благодарен. Не искам да го тормоза. Но за сметка на това от тук нататък ще снимам може би всеки ден влогове, как се подготвям за състезанието по културизъм, което ще е април месец 26-та година и брат ми от време на време ще ми помага. Това е брат ми, Галинчо. Какво става, хора? Сега ще делим един микрофон, защото Смотаняка не зареди другия. Да, аз съм тут. Няма какво да коментирам. До момента се случваше следното. Във всяко едно видео аз съм слагал цензура, съобразявал съм се с това с онова, от тук нататък това приключва и тренировките стават съвсем различни, влизаме в съвсем различен режим. Така че който не му изнася, не е нужно да гледа. Който иска да гледа, за ценители ще е това. И така. Имаме клъстър Dextrin, което ни е за тренировката, по време на тренировката ще сложим във водата, заедно с креатин и с есенциални аминокиселини. Трябваше да има още около 4 неща. Не, излъгай. Примерно имаше още един бустер, трябваше да вземем. И цитрулин, който аз пих така или иначе вкъщи, обаче той забрави всичко. И затова сме само с това. Гледайте сега каква е системата. Цялото това нещо ще го скипнем, защото искаме да тренираме. Отидете на сайта на JimBeam, ползвате кода RODAN5 за 5% отстъпка за едни от най-добрите добавки. Гарантирам ви, всичко е топ. И ще видите, аз ползвам абсолютно всичко. Това даже на брат ми съм му подарил една бутилка от тия големите, дето са... от тия. Това е най-яката бутилка. Да, това е най-якото нещо ever. В смисъл, аз толкова вода не съм пил през живота ми, колкото както имам тая бака. Така. Скипваме целият процес на загряване и влизаме директно в тежките тренировки, защото наистина ми втръсна да правя неща, които не ми изнасят, до тук нататък ще правя, което на мен ми харесва и така. Абе, това ще играе така гадно. Айде, бе! Айде, бе! Абе, защо прави така? Аз обаче слагам малко и магнези, защото не съм много силен в момента. Няма проблем. Тук целта ми в момента е да направя 5 бат. Ще е по-добре от последния път, дето направих 3. Но гоним 10 въпреки това. Давай, още едно, давай. Let's go. Браво. Дай, още едно, let's go. Давай, пусам, браво. Fucking shit. Айде, let's go! 5, дай! Още 3. Изи! Още 2. Още едно сам! Можеш! Дай! Ева майка му, как не мога да се позиционирам. Бата е то още много гаден. Много е гаден, да. Нали знаеш, аз съм слаб, ако бех се нямаше има значение лост. Да. Let's go! Бутай! Сам си! Майка му да има колко съм слаб. Аз не дойдох дори да се опитам да те спаса. Бата, не дей. По-добре умра, брат, ако се затисне на 100 кг, по-добре има стига да умра, брат. Много съм слаб, дева. За сега. Да видите, това момче от Фойс, трябва да му дигнете парите, да знаете. Ако някой сте гледали преди това, ще знаят за татуировката за Adidas. Ако го видите, той ще татуира Adidas на ръката. Между другото, донесе ми
Донеси ми водата, защото аз съм сакат и не се сетих да си я взема. Let's go! Добре, давай! Можеш! Бутай, сам можеш. Ай, сме! Казах, че са ни приключили приключенията, но за вас приключенията първо започват. Ако брат ми се разкара, мога и да ви кажа за какво става въпрос. Отидете на Macron.bg и после код Родан 10 за абсолютно всякакви приключения. От каране на мотори до скок от самолет. Видяхте, не е страшно, не е опасно, тук съм жив, съм прав съм. Затова отидете да си вземете вашите приключения. Това го гледах, братле, в едно много яко клипче с Урс. Идеята е, че можеш повече да обтягаш гърба. Аз пък гърба гърдите, чай, че говоря глупости. Не имам мръдне, бе. Мога го стегна още един път, евентуално. Аз ти към, това е много добър чийт код. Всяко повторение, братле, е от значение. Давай. Всяко едно повторение, брат, то трябва да го усещаш. Давай. Браво. Браво. Хубаво изпъчвай гърдите. Хубаво. Let's go. Браво, бе. Найс. Не виждам. Я завърти тук, какво пише? Какво пише, Яя? Завърти се. А? Exactly. Гледай, братле, най-големия слипър бил двата на 90 кг на един крак. Бат, представете си на 2, 100. И то всъщност аз сега съм на 2, следващата аз съм на 3. Тогава бех на 3. Прави, добре. Тук ще сложа ефект на слон. Аре, прави. Следващата серия ни е отказ, да знаеш. Не знам тези серии дали не бяха отказ. Искам да разнес този бустер, вече стъпирал да го направиш, за това много дърбел граф. Браво, бе! Амо, видите колко се изчервил по врата. Знаете ли, сега ще ви кажа нещо, ето го осъзнах покрай инцидента, че преди качвах много такива мотивационни видеа от фитнеса и така нататък. Нали, не се предавай, продължавай напред, каквото и да стане, някакви такива. Знаете ли къде е тъшак? Абсолютно всеки дет ги качва тия видеа, докато не му дойде до главата, не знае наистина смисъл на тия думи. Аз го разбрах от първия ред. Да знаете, много е трудно да си седиш зад думите. Особено за толкова тежки думи, защото, нали... Искате ли да ви кажа нещо по-смешно? Чиита на това да съм без един крак е, че на кантара се мера без протезата. Демек аз имам 5 кг аванс над другите. Представяш ли, може да 5 кг мускул отгоре, бе? На мен физик, то 5 кг, знаеш колко са?
Така, Това тия е... работи. Всичко си има плюсове, бе. Ще просто трябва да се нагласи от така. Сега при нас няма какво, губаш се на зала на магара. В смисъл, така ще се нацепа за състезанието, като набава петите посред лято. Давай! Готови. Пани здраво ще избега. Браво! Абе, кой ще поема въздух ми след това, брат? Давай! Бате! Давай! Push! Let's go! I know what terror is. Какво ви кажа, правим един пост-воркаут мил след тренировъчно хранене. Аз имам по принцип да ям зърна закуска с протеин, обаче не ми се яде зърна закуска. И не ми се яде от много време зърна закуска. Ям ризов гриз. Тук има 150, 160 грама ризов гриз. И сега си чакам водата да се стопли, защото нямам кана за топла вода. DMS каничка. И ще сложим сега 60 грама протеин изолат на Jim Beam. Ако искате и вие, знаете, Йордан 5 на сайта на Jim Beam. И реално това ще е от видеото за днеска. Видяхте ни простотията, видяхте ни тренировките. От тук нататък горе-долу такъв ще е контента, да знаете. Просто идва есен, аз искам да се подготвям за състезание. Трябва да съм концентриран, не мога да се занимавам да ходя да си причинявам някакви неща. Не мисля, че има какво да доказвам вече пред някого. Зимата ще качваме повече контент с сноуборд. Така че stay tuned, абонирайте се, харесайте видеото, коментирайте. И ако искате, мога да коментираме някакви упражнения, да ви покажа нещо, ако ви е любопитно, хора, които са в моето положение или по-зле нещо, мога да ви дам някакви съвети и така нататък. Пишете ми долу в коментарите, какво искате да видите. И така ще се видим с крачка напред. Това беше. До другия път.